Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Любомир Вълков ни връща назад в годините и пита какво се случи с окачването на Себастиан Буеми в една от тренировките в Китай през 2010 година. Колкото си спомням, разбира се, мисля, че става дума за същия случай, става дума за счупването на цялото предно окачване на автомобила на Торо Росо в ръцете на Себастиан Буеми на дългата обратна права, там където скоростта достига изключително високи стойности, дължината е почти километър и половина, ако не се лъжа, и просто натоварванията, които автомобилът създаваше върху окачването, което беше една нова конструкция, доведоха до това, че и просто окачването не издържа и се счупи. Така че това си спомням от този инцидент, няма някакво последващо разследване и развитие на тази ситуация, за да можем да добавим нещо. Случват се подобни неща, пак така назад в годините си спомням, че от вибрациите в Бразилия, примерно, се чупеха задните крила на Заубер в една от така предварителните сесии, които те имаха за провеждане на едно от състезанията. Не винаги компонентите, които се създават за един автомобил в завода, след това на зимните тестове в Бразилия, напълно отговарят на натоварванията, които след това има върху тях. Така че случват се подобни неща. Това е, което така се връщам назад в годините. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.